Ой, играчи, какво става? Днес ще играем GTA 5 онлайн. Благодарение на Pulsar. Намерих няколко пича и станах най-великият играч на GTA. Те ми помогнаха да стана по-велик. А, бягай, някакъв ме... Абе, къв е тоя, бе? Къв е тоя, бе? Къв е тоя с каската, бе? Абе, за какво ме убиват тия, бе? Аре, ще играем ли нещо? Къде сте вие? Чакай да ви намеря. Е, сега джойвам, ще се тъки. А цека ти, шо да мълчиш? Защото още джойвам. Честита нова година, между другото. Я виж какъв съм готин аз, слак. Е, дай с колелото, е нещастник. А, тия ще ме бият. Ей, ги тия пак ме стрелят. Пак ме убиха. Абе, то какъв е, бе? О, Йоли, шо ми взе колата, бе? Това е моята кола. Да. Абе, къв толет ме блъска, бе? Смутаняк. Михаил, чай, че полицията ме подгони. Родната полиция ме гази, защото сме налазили с талази. Какво говоря, бе? Влизам. Влизам бързо, спаси ме. Давай, това ще ме убие. Това ще ме убие. Давай, бързо, бе. Не, бе. Ама не така, бе. Тиче, упади се на Лестър, бързо. Чай, сме на радиото. West Coast. On Grove Street. А, тук е Сан Андреас. А, това е къщата на CJ. Къщата на CJ. Да. А къде са тук тия Айде. Зелените? Аз ще направя любимото си нещо. Това ми е любимото нещо в GTA. They only you only live once. YOLO. Аз ще бягам. Абе, що имаш кръв по лицето, бе? Що съм стрелна ли сигурно? Знаеш, кое ми любимото нещо в тази игра? Знам. Ма я ти дам. Е, бе, що не ми даде? Аре, как ти слете, че ни гонато е? Ай, катастрофа! Ето, че той не погледна тогава. Гледай, внимай! Внимай, карай правилно! Червено! Има червено! То като в истинския живот, бе. Я гледай, ние си излизаме и си караме по улицата, гоним се, фалнова. Я гледайте. Rock party hard, motherfucker! I'm rock and roll! Научете се на GTA, си цака. Натискате това голямо копче, тъчпад. Задържате, давате надолу и намирате... Kill yourself! И вашия герой му взимат $500, яде хапче и умира! А, кой се качи в моята кола? Някакъв афроамериканец. Гле колко народ се събра. Тя е дрипена, мама. Ицак, що ми за колата? Еми, защото не намерих на улица. Е, браво! Теодоре! Браво, Теодоре! Много хубаво, Теодоре! Чай, взема на тази на колата. Клипа, много смотна ли се получи до тук? Бе, прави се. Гледай, тук много дебели жени има, бе. Абе, що сте дебели, бе, жени? Гледай тази афро. На KSI майка му. Гледай, каква е дебела. Чакай да бие дебелите жени. Ти си добра жена, ти си дебела. Що? Не я оцели. А, какво става? Дойде моето приятелче. Дай да вляза, бе. Какво си ми заключил? О, ми няма. Не. Айде. Сори, без да искам заключих. Ма не, няма без да искам заключих. Знаете ли какво ми е любимото нещо на GTA? Не. Да. Ай, няма, ай. Така са. А, той е дебел. Той е дебел. О, то нищо му не стана. То нищо му не... А, то още бие с мен. Не, бе, извинявай. Не, бе, извинявай. Извинявай. Кобратанът е нокаутира. Браво, бе. Мерси, бе, приятелче. Е, това е нашия отбор. О, ние сме с базуките. И цяка червеняка, мадафака, с базуката. Трябва да ги целим тия. Ето, ще го цела ли? Не, да е. За малко да падна. Ето, ще го цела. О, цели го. Ето, примерно. Сега във въздух. What the fuck? О-о-о-о! I am the one, the one, yes, I know how to get respect, a pepe panda street. Ня, тока ми гарей. Не, убиха ме. А, не са, жив съм. Не, паднах, де е. А, жив съм. О, сега ще ги сбия. Де е, как ме убих. Айде сега, сега ще ги смачкам, сега ще им покажа как се прави. Покажа как се прави във висшата лига. Как му минах покрай главата. То какво прави салта? Йордан Йопчев на колите. Ръчна. На 2 косъма от смъртта, гледай тук, 5 косъма от смъртта бях, по-далече беше. Сега вече трябва да убие някой. Ето. За малко. Заклещих се. А вика на пети завлек тъстама. Спасиха си живота в тази първа минута.
Чай сме на колата. Розовото е на мода. Хайде. Кво стана? Кво стана? Уинър! Този знак ме ядосва. Този знак ме погледна лошо. Момчета! Момчета! Тук има един знак, който ме гледа лошо. Ще моля да дойдем да го бием. Липмаче, липмаче. Чай сме на радиото. Чакай сме на костюма. Ей, изчакайте ме, бе. Момчета, изчакайте ме, бе. Чакай, така да карам. Като истински герой, гледай. Е така с кръкчето. Защото е така... Опа! Как гръмнах! Не, не коментирайте. О, на къде трябва? На къде трябва отиде? На телефон. Е, оцелих, браво, ей, цак. Е, да! Е, артист, си карни, бе! Аба, аз се питам от състезание как се лепва. Не сам, как да лепва в него? А, няма, не финиширайте, не финиширайте. Що? Аз вече финишира. Ти до къде ставиш? Аз ще финиширам. Няма, не дай, аз няма ти дам. Аре, не ми дай. Той финишира. Диго. Не, ти няма да ми дадеш. Аз няма да искам. Е, върна ме в първи клас. Сега аз клипа ли съм цак? Чакай! Стой там! Стой там! Стоиш ли? Къде си, бе? Да не умреш? Идвам да те спася! Идвам, приятелю! А, майко! Скочих! Много съм тъп, бе! Скочих с парашута! Вижте бялото поле, страхотни бели ливади, планини и реки, всичко бяло, покрито в пърхот, който само ако имате този микрофон, няма да го има. Ако използвате шампуана ми, който е, не знам кой беше, някакъв си, да скочи ли от тук да се търкарам? Ще скоча се търкарам. Задно съм. Не по глава, не по глава. Е, точно по глава паднах. I committed suicide. Е, къде ме роди? Точно където исках. А, тук мога да скача по стълбичките, мога ли? Е, имам специален гост в моето студио. Хомър. Здравей, Хомър. Лек. Е, вижте къде съм. На ръба на света. Дали ще направи задно салто Йордан Йовчев? Не по глава. Е, пак се разбих и пак умрях. Ай, ела да ме вземеш, аз съм тук, еди къде си. Защото искам се кача в самолета. Паркирай го някъде. Е, приятелю. Приятелю. Е, приятелю. Приятелю, ела. Е, приятелю. Е, приятелю. Приятели, предатели. Чакай, че си снимам вътре мозък. Yeah! Здравейте, търсите нещо ли? Какво има в тия ранички? Какво ме гледаш? Къде ще бягаш, а? Ти къде ще бягаш, а? Ето как Христо направи своя първи клип за годината и с това не знам какво направи. GTA 5, вземете си я от Pulsar и елате да играем онлайн, защото е яко. Ако искате да гледате предишния клип, натиснете тук, за да се абонирате. Натиснете тук, натиснете и камбанката. И за да си купите свичери, тениски и други неща. Аз съм Вики Маус. Натиснете тук. Donuts.